taken out from there. Să-s tortul fără ne. Не знам какво е, може да не е баракуда. Дано да не са от... Опа, взе да се съпротивлява. Тук някъде е наблизко, е, ама спокойно, няма да се паникьосваме. Имам канджа, вземи канджата, може да, да не може да влее в кепа. Канджата е там отзади, тя е дълга също. Ето го. Ето тук долу е. Баракуда. Спокойно. Леко. Влезе вътре. Не, чакай да не откачим. Спокойно. Чакай. Там е, няма страшно, аз гледам. И има още една долу, виж каква е голяма. Виждам, дай насам. Не. А я вземи канджата, да? Чакай, спокойно. Кепа се заплети. От, да кой го така направи го? Защото те така изтървахме от кача се от воблера, разбираш? Не, не го дигай така! Няма. На една страна, ето с издърпване, Давай. Задръж. И ти помагай малко. Аз спокойно, давай. Аз давам кураж. Смисъл заедно да дърпаме. Давай. Дай пет. Това е началото ми. Чай да не дърпа мойка. Ето я. Това куче ли се казва или баракуда? Баракуда, бе. Браво, само гледам то хапе, че хапе много. Знам. Хубав воблер, браво. Това е с той ги фанах две там. Ими явно е успешен, поръчвай още. Аз поръчах. Айде сега ги почваме, мите. Чакай да я откача, чакай малко. Дали разрешават повече от 10 години? И 10-та в окуваниш, твои са. Чакай да ме дръпти моята пръчка, че тайни. Бах ти парцова. Със второто фърляне. Ако се разберат, жените утре ще едем риба. Да. Вземи телефона да му снимаш, бе. Е, там съм го оставил на колата. Да. Ама, т.е. просто в отпечатък. Да, е тука. Ето, виж. Така. Не. Как? Чакай. Ти отпечатъци майката с трак. Това е патер, ама я го отнацени копчето да се отключи. Да я сложа отпечатъка и да ти пусна камерата. Давай. Чай, че се закачих малко. Е, това е фото. Дръж. Чакай малко сега. Да, е въртле. Тази е... Добре. Те първо ще ги почваме. Той сега почва нощта. Искам да я дигна с воблера. Мани, какви долу се разхождаха, видя ли ги? Да, бе, брат. Ще трябва да откача. Хури, тя защо там е закачена? Тя тръгва да атакува и те куките вече се закачат. Тя виж колко куки са. Най-кул. Чакай, че не мога да...